Православному болгарскому народу на сопротивнея даруя. С водосвет бе открито началото на жътвената кампания Странско. Според земеделския министър, тази година се очаква реколтата да бъде добра. Към средата на юни очакваме реколта между 4,3-4,5 милиона тона. Добра реколта, 14 милиона декара, малко повече са есенниците. Независимо от така лошо време, където имаше някъде наводнение, под 1% даже са площите, които са наводнени. От години България произвежда много повече зърно, отколкото потребява за производство на хляб и изхранване на животните, съобщи още министър Танева. Затова половината от зърнената реколта се изнася. Според нея зърнопроизводството е един от секторите, който се развива най-добре и е конкурентно способен на европейския пазар. Нашата задача е на държавата напред е да възстановим производствата си там, където не са възстановени, а сме ги имали добри, да направим едно балансирано земеделие, за да може да осигурим и българска храна на нашите потребители и за да може да възстановим традициите, продуктите, които са марка на България и които са били на целия европейски пазар. Странско обаче тази година очакват по-ниски добиви. Местната кооперация засяла около 1800 декара сечемик и 2890 декара пшеница. Добивите за тази година при нас от лошите климатични условия са около 100 кг по-малко. Миналата година сме произвели 550 кг пшеница, тази година очакваме 400, най-много 420. И чемика миналата година е бил 523, тази година около 350, 400 няма да може да се стигне. И при тази ниска изкупна цена, която стартира сега, земеделските производители са обречени. Изкупуването на ечемика стартира от 260 лева за тон, което кара местните производители за сега да не продават и да се надяват, че цените ще се повишат по време на кампанията. За промяна в цената на хляба обаче още е рано да се говори. Цената на хляба ще бъде такава, каквато може пазарната ситуация и то в региона да я определи. Не искам никога да казвам цени съвсем умишлено, защото дори цените на зърното се определят вече от много други фактори, които не зависят от вътрешния пазар. На среща с министъра по-късно земеделците поставиха своите проблеми. Като добра идея, която си струва да бъде отстоявана, Танева определи предложението на председателя на Димитровградския общински съвет Стефан Димитров по програмата за развитие на селските райони да се отпускат средства на общините за изграждане на ракетни площадки за защита от градушките. Според нея е съвсем удачно общините да получават средства за направата на ракетни площадки, които след това да стопанисват сами или да ги отдават на държавата.